Здравейте! Темата на този филм за обучение е преглед на оценки за дисциплина, тема и учебен график. Получените през семестъра оценки по дисциплина, тема или учебен график са достъпни в студентския профил от лентата за навигация и от началната страница на профила. В раздела Оценки по дисциплина са изброени изучаваните дисциплини и оценката по тях, ако има поставена такава. В десния край на всеки запис има линк към учебния график на дисциплината. В раздел Оценка за учебен график са изброени всички курсове по дисциплините, техните начална и крайна дата и оценката, ако има поставена такава. Предвидена е и препратка към темите на курса, които са достъпни в раздел Оценка за теми от учебния график. От падащо меню се избира учебния график, а преминаването между различните теми се осъществява чрез бутона «Покажи менюто», разположен в левия край на екрана.